Здравейте, мили приятели! Да имаш дъщеричка, която да е в София и да те обича и за Димитров ден да ти изпрати шоколадов сладкиш. Мили приятели, съдурска работа! Много обичам моята дъщеричка. Гретке, обичам те, благодаря за сладкиша. Благодаря за 4-те парченца сладкиш, които изпрати да хапнеме с баба ти Милка, баба ти Тинче и твоят бългушко, бащичко, Красунчо, който много си го обичаме. И много ти благодаря, Гретке, обичам те за прекрасния шоколадов сладкиш, с който ме изненада прекрасно. Много благодаря, мила, скъпа моя дъще, много те обичам. Ние всички те обичаме. Бъди се така сръчна, добра и мила дъщеричка. Много те обичам. Ти ме изненада прекрасно с този шоколадов сладкиш, с тази шоколадова торта по зоната. Много благодаря. Вкусна е. И те хапнаха. Моето парченце сега ще си го хапна, защото исках да направя видео. Просто му гледам си го и му се радвам. Благодаря ти от сърце, мила дъще, че по баба ти и по баща ти изпрати този прекрасен сладкиш за мен да си хапна и аз. Благодаря ти, обичам те, мила, скъпа дъщеричка, садоранка моя, момно моето, момно момиче, моят здравен работник, моето сладурско и прекрасно утре, моето бъдеще си ти. Ти си моето всичко. Обичам те, Гретке, много, мила мама. Мама, много те обича. Много, много, мила, мила мамина. Много си те обичам. До скоро. Обичам те, дете мое. Много те обичам. Много, много. Това е неописуема любов. Обаче тази изненада беше прекрасна. Благодаря ти. Благодаря от сърце. Обичам те, Гретке. Чао, мила. Целувки. Много те обичам и те целувам и те прегръщам, защото си в София, аз съм в Лом. Чао, мила. Благодаря ти от сърце. Обичам те. Много. Чао. Страхотна изненада. Прекрасна.